Хартиено самолетче. Детска играчка, която правихме, за да убием скуката, а всъщност колко необятен се оказа света на авиацията. Аз съм Траяна Георгиева, родом от Габрово и съм израсла тук. И уви, това е малък град, в който не се говори много относно света на самолетите. Но ето, днес сме се събрали тук, 3 души, които желаем да споделим нашата обща страст към това с вас. Михаил сега прави своите първи стъпки в авиацията, аз се уча как да проектирам самолети, а Симеон вече умело чертае своя професионален път. 3 сме се събрали тук, на летище Алфа Метал, да разкажем малко повече за нашата мечта, нашите цели и ви благодарим, че искате да се докоснете до нашата история. Здравей! Ще се представиш ли накратко? Здравей, аз съм Михаил Башев, уча в природно-математическа гимназия Град Габрово и съм 6-ти клас, на 11 години. Брат ти ми сподели преди време, че темата за самолетите ти е много интересна. Как се породи от теб този интерес? Този интерес започна, когато за първ път с брат ми гледахме разследване на самолетни катастрофи и там един DC-9 се блъсна в F4 и просто беше много интересно как да разследват и как реконструираха почти целият DC-9, за да разберат какво е станало. Много интересно. И гледате ли се този филм с него, а как се разви този интерес по-нататък? Говориш ли с приятели, вкъщи с семейството ти, може би гледаш филмчета онлайн отново или четеш книжки? По-скоро не говоря с никой, но гледам някой път, нали, в същото предаване и просто съм рисувал преди, съм правил макетчета и да. Играеш ли някои видеоигри с самолети? Да, например War Thunder. И ми се ще и DCS. Какво за теб е най-вълнуващото в един самолет? Какво го прави специален? Може би как изглежда, колко е бърз, колко е маневрен и ако е военен, какви оръжия има. Добре, а в този ред на мисли имаш ли любим самолет? Да, той е SU-47. Заради обърнатите му крила. Това го прави доста маневрен и да. Чух, че ни донесъл нещо с теб. Ще ни покажеш ли точно какво е? Да, това е играчица на самолета. Добре. А ако можеш ти самия да построиш един самолет, как би изглеждал той? 100% щеше да е някакъв не много голям. Щеше да е свръхзвуков. И също щеше да има подобни на Делта крила, като Конкорд. Също пилотът ще е легнал и всъщност, за да носа му е много, нали, аеродинамичен, пилотът ще е легнал и всъщност ще гледа на монитор камерата отпред. А ти? Би ли ни повозил на този самолет? Би ли го управлявал ти или някой друг? Бих аз го управлявал. Сигурно ще е забавно. Добре, а мислиш ли, че като пораснеш, самолетите ще изглеждат различно от сега? Да, напълно. 100%. Сега ще станат много по-икономични и по-малки, предполагам. А какво би искал да кажеш на децата, които не знаят много за самолетите? Бих им казал да се поинтересуват, защото наистина ще научат някои интересни неща за физика и за аеродинамика. И наистина е забавно. Виждам, че под макета самолет имаш и един скицник. Искаш ли да ни покажеш какво има в него? Това е рисунка на Airbus A319, от когато бях на 7 години. А ти, Мишо, някога летял ли си със самолет? Да, за първ път, когато ходихме до Швейцария с семейството ми. И там беше доста забавно. Просто кацането сигурно е било много трудно, защото имаше мъгла и имаше страничен вятър. Да не беше страшно иначе. Михаил е супер готино дете. Аз съм много впечатлена от нещата, които каза, макар да беше леко срамежлив. Смятам, че аз сама за себе си не съм способна на нещо такова, тъй като всъщност много късно
открих тази страст. Аз едва като студентка, бидейки в чужбина, се запознах с магията на самолетите, но смея да твърдя, че много бързо всъщност наистина се влюбих и ето вече 5 години следвам и скоро ще правя своите първи крачки в света на професията. И за щастие Симеон сега е тук да ни разкаже малко повече за неговия път. Добре, Симеон, представи се накратко, с какво се занимаваш в момента? Казвам се Симеон Симеонов. В момента работя в отбор от Формула 1, като съм в екипа Aerosoftware, където разработваме програмите, които помагат на нашите аеродинамисти да проектират автомобила, който виждате по състезанията. Кога се прояви от теб интересът към авиация? Имаш ли конкретен момент, който да го породи? Да, всъщност при мен интересът към авиацията бих казал, че е още от много ранна възраст. Общо дето, как се помня. Интересен факт за мен е, че баща ми е бил парашутист на времето и също така обича да прави модели самолети, както Мишо преди малко показа. И у дома е пълно с такива моделчета и общо дето, като съм израствал, около мен е имало само неща свързани с авиацията. И да, бих казал, че просто е от много ранна възраст при мен просто самолетите ме вликат. А как успя да развиеш това любопитство, за да достигнеш до тук днес? Може би пътя, по който съм минал, като да развия това любопитство в професия. Смятам, че те нещата станаха малко или много естествено, просто като имаш любов към нещо, ти я следваш по един или друг начин. Дори в началото да започнеш с нещо друго, занимавайки се с каквато да е професия. Ако има едно нещо, което те влече, ти някак се стигаш до него. Да, общо взето, лека по лека, аз преди правя някакви моделчета, после записах в университета авиация, следвайки тази северна или полярна звезда, нека го наречем, авиацията. Лека по лека стигнах до момента, в който в момента съм в Формула 1 и аеродинамика in general. А какви бяха предизвикателствата по пътя ти? Как се справи с тях? Предизвикателства има много, между другото. Като цяло авиацията, може би в България не е най-развитата професия в момента, но разбира се, трябва да сме позитивни и вярвам, че в бъдеще ще става все по-добре и по-добре. Въпреки този факт, който споменах, тази специалност е много желана и едно от първите предизвикателства, които трябва да се пребори човек е да влезе в авиацията в университета в България. Това се случи дали на късмет, дали просто някак с труд, но станаха нещата. След това се беше тежко, защото да учиш самолети и авиация изобщо е тежка специализация. Лека по лека, много учене, доста математика, физика, общо всичко, което се очаква от такъв тип професия. И след това бих съветвал, може би, нещо като така за хората, които също искат да се насочат в тази професия, е да започнат по-отрано. Трябва да почнеш по-отрано да си намериш стаж или някаква работа, където да буташ в тази посока. И това мисля, че ще сетва on the right track за бъдеще. Добре, ти си следвал също авиационни науки. Помагат ли теоретичните знания, натрупани в университета, в твоята текуща работа? Да бъда ли реалист? Да, вярвам, че това да запишеш в университета и да учиш, всъщност ти слага основата. Известен факт е, че без сам да полагаш някакви усилия няма как да станат нещата. Все пак обучението е просто основата. Това е нещо, което ти дава началната, посока. Оттам вече обаче нататък трябва много да си сериозен и много да даваш от себе си, ако искаш да постигнеш нещо. Но определено без да полагаш усилия в образованието си, нещата ще са най-малко 2 пъти по-трудни. А би ли казал, че сега сбъдваш мечтата си? Трудно ли беше да достигнеш до мястото, в което си в момента? Откъде започна? Трудно, със сигурност, да, не е лесно. Особено, как да го кажа, в такава компетитив среда, трудно се случват нещата, но може би късмет или доза късмет, доза усилия стават по някакъв начин нещата. По отношение на мечтата, да, определено. То е някакъв такъв вид мечта, която ти си я имаш така в крачетата на ума, но някак си не очакваш да се случи тази мечта. Тя е нещо, което просто съществува някъде и в един момент това се случва и си някакво вау, окей, аз ги живея това нещо в момента, то е много готино и просто осъзнаваш, че тази мечта е съществувала винаги, но просто е била толкова далеч, че ти не си представил, че да. И освен това, аз по принцип обичам да казвам, че човек не трябва да има мечти, а цели и да, така че това е.
Какво бъдеще предвиждаш за авиацията, както в България, така и в световен мащаб? Какво е бъдещето на авиацията в България и в световен мащаб? Ами, на първо четене бих казал, за световен мащаб това е от вече 100 и колко години неизменим аспект от ежедневието ни. Всичките стоки, транспорт на хора и всичко това е свързано с въздухоплаването. Така че вярвам, че това ще се развива повече и повече. По отношение на авиацията в България, всеки пак, нали, много често се казва, че в България това е развиваща се сфера, но има компании, които сега сигурен съм, че хората, които гледат, може би са чували за една конкретна компания, която разработва безпилотен самолет, където аз работих известно време и вярвам, че тази и много други компании, които в последствие ще изникнат в нашата страна, те ще дърпат фронта по-напред и по-напред и България тази професия ще се развива. Чудесно. Имаш ли любим самолет? Любим самолет, да, това е много труден въпрос. Мислих по този въпрос или съм мислил по този въпрос. Може би бих казал МиГ-29, тъй като имам една история, като малък ме бяха завели на авиошоу, имаше в Пловдив и там видях този двумоторен звяр, който изпълни маневрата Кобра, която е много готина, буквално самолета лети и се изправя на двигателите си. Това беше много магическо за мен и смятам, че този самолет така просто е внушителен и е играл някаква роля в моето развитие. Какво би казал със своите сегашни знания на себе си като по-малък и какво би посъветвал Мишо? Ако трябва да съм честен, бих казал на себе си да се заболявам повече, но какво бих казал на себе си като по-малък? Ако може да се върна назад в момента, че нещата се получават, нали? Ако винаги се движиш към някаква посока и може да има хора, които изглеждат се движат по-бързо от тебе, стига да полагаш някакво количество усилие. Нали, никога не може винаги да си на 100%, но ако продължаваш да полагаш постоянно усилие, просто трябва да знаеш, че нещата ще се случат. Без значение дали изглежда, че някой се движи по-бързо от тебе или нали, всеки има различен старт в живота и за тебе, нали, или за мен, ако мога да се върна назад, бих си казал просто спокойно, продължавай в същата посока, нещата ще се случат лека по лека и по-малко стрес. Какво би посъветвал Мишо? Мишо, това, което каза той преди мен, аз мятам, че той вече е на много добра посока и ако продължава в същия дух, ще стигне далеч. Като съвет бих му дал просто да не губи себе си, да запази това, което има в момента, детското и този нюх и вдъхновение и просто да продължава напред. Видяхме, че мечтите не са никога твърде далечни и ако си ги поставим за цел, те могат да бъдат превърнати в реалност. Ако имаме целеустременост, воля и кураж, няма нищо, което може да ни се противопостави. Всичко, за което ние мечтаем, е тук в ръцете ни. Погледни към небето навън. Може да видиш самолети, които кръжат наоколо. Аз съм убедена, че някой ден тези самолети могат да бъдат построени от именно точно теб.